Пуснах. Даниел Йорданов, квалификация 26-1 за Българска федерация национален фитнес. Чакай. Я дръж хубаво тук да се види. Тук показваме 2 метра на двете линии, стартовата и работната. Чи линията се види там цялата? Давай, ма не бе. Двете линии се видят. Така. Добре. Да. Гледай, хубаво се види 20 кг. Ето тук 20 кг. О, стоп. Ето и 15-ките. И тук 15. Те дискове са ли ги снима? Да. И от тази страна или другата снима? Да, бе, да. Имаме 2,5, 2, 1,5, 1, 0,5. Имаме голям 10, голям седица и от друга страна по същия начин. 5, 1, това е. Яла, бе, Ники. Ела да кажеш така, дали е добре. Имай по-добре, защото така, какво ще му хванеш тук? Гърдите за бързо. Ела тука. Да пускам ли? 50, 50, 50, 50. Ти ще му броиш. Аз съм ти ги писал. Чай да го стисна за всеки случай. Стартирай го. Ние ще кажем. На 5 ще го броя. 5, 4, 3, 2, 1, старт. Да. Едно. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Минута и 5 секунди си. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 15 секунди. 15 секунди имаш. Разтръски малко ръцете. Три, 2, 1, дай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, 3,
4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12 и 33. 20 секунди. 10. 3. Давай. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Имаш 20 секунди до 5-та. 11. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 30 секунди имаш. 20. 10. 5. 2. 1. Давай. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 30 секунди имаш до седмата. 8. 9. 10. 11. Давай. 1. 2. 3. 4. 5. 7 и 10. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Ау! 20 секунди. Последен рунд имаш, Данка. 10 секунди, момче. 3, 2, 1, давай. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 30 секунди имаш до 9-та минута. 8, 9, 10, дай момче, давай, ай! 11, айде! 10 секунди има до 9-та. 12, айде! 13, 1 минута до края. 14, 9 и 5, 15. Ай, дай, бързо, момче! Тук ги затваря, ай, бързо! Имаш 50 секунди. 2, 3, 4. Аре бе! 5, 30 секунди имаш, давай! 6, 7, 8, 9, 10, 15 секунди. Едно, ай още едно. 9:50. Стани. Ники, има ли някаква почивка? Ама има много време, има 7-8 минути. Защото не го знам. Не знам колко, 7-8 минути, колко 7 минути или 8? 7, не е малко 7 минути, може да си намериш. Да, до 17. Реално 6-та минута вече си 7, но не си правил нищо. Ще можеш да си видиш днеска реално макса, почти макса, не баш. Много уморено. Много уморен, защото 7 минути са много. Да. Ако бяха 5 да кажа, мога да не се възстановил на 7. 7 също си намериш. Кай колко? Не моля от вами дискува? Не. Добре. Да. Това не че изиграе за 7 минути, много време има, няма да изиграе никаква роля, няма да изиграе това човек. Ако вече 3-4 минути да кажеш да. Бях казали сами, не, защото съм много хладен. Ти смееш? Смееш? Фула ли съм с теб? Гледа, 11, 3 и 40. Какво си говориш? Сега си на 11:40. Имаш Кой не ти казва? 5 и 10. Килограмите са 65. 65. Ма не бе, ни по-з ги показваме бе. Сега ги остави. Трябва да го кажа, да. Дванайсет и 10. 50 толкова начин 65 минути. Ето е по-скоро да му е сигурен. Първия мода ми е... Не, няма да е на тия къде се направя. Всяка има мода на 70. Ето там ето първият да Мога е си сигурен. представяш. Аз не знам дали му се връщат. 12 и 30. Ще кажеш надолу ли? Надолу ли? Не. Ако примерно сложиш повече, Не мога ги направиш? да, дали Аз не знам, че не можеш. Ай, момче. Не бързай да я хвърлиш. Браво. Тия са ти леки. Тия са ти много леки. Да. Веднъж спасих така една квалификация. 13, Данка. А и на мен ми се е случвало да ми изгасне телефона по време на
Ял съм. Търкавата е. Сега е 13 и 15. Тринайсет и 40. Добре. Където сме. Точно такава. Да. И аз така бих направил. 71. Да. Имаш 3 минути, Данка. 3 минути. Поне за още 2 опита. Аре, правиш ги и тия. Горе са. Дръж, браво бе. Добре, 71, това 75 това. И белите слагай, да, не ги тъпувай. 76. 14 и 40. 40 колко? 220. Да. 220 имаш за този поне още един дори. Пиен си вода, не бързаш до никъде. 2 минути точно. Може още един. Даже още. Даже и два може. Даже и два може, бе, ама да. Аре, момче, яко. Горе са. Дръж! Дръж! Браво, бе! Добре. Може си на... На 76. Една и 30 до тука. Има за един опит минимум поне време. Ти си прецени. Това ще е много добре, да. Много хора. И аз бих научил. Абе, тук ще бялото да го... И от другата страна обаче слушай бялото, Данка. Понякога бялото тежи. Имаш точно една минута. Една минута имаш време, не бързаш, не бързаш. Поеми си хубаво въздух, хубаво си. Аре, яко. 84. Горе са. Дръж, дръж, дръж. Браво, бе! Си като ще опадне върху. Аз мислих, че отпадна, бех сигурен. Екстра. Няма, на малко Чай беше. само снимам. Свикнаме да му паш санги върху главите, мат. Сега снимате ли това? Да, снимаме ги, да. Къде започваш? Слушай ли времето? Не, имаш 20 секунди. Слагам още. Какво ме пиеш от това? Кажи като свърши. Ето май мога го спрем, ама сега след 5 секунди свършва. Не. Чай да те снимам да. Да. Свърши. Сега ще ги снимаме пак. които си направил, да. Махай сега щипката. Ай. Ето. 0,5. 0,5. Петичка. Петичка. Пази малко назад. Дава десетка. И аз другата страна ще снимам споко. Ето. 15-ка. Тук пак 15-ка. Ева да ги снимаме за всеки случай. Тук 15-ка. Петичката. 0,5, 5, 10 и 15, да. Аре, бата, най-лудя.